Сега ще ви покажа как най-лесно да си направите поръчка. www.kushkatamasarence.com. Влизам на сайта и си харесваме телешко месо бъркан. Цъкаме на копии, избираме добавена в количката. След това скроваме надолу и ще добавяме още бъркани с конско, с пурешко, с терешко шкембен. Така, след това отиваме на продукти и си избираме малко бърф, пиле сардини и разни други бърка за котки, пуйка и скарили. И сега отиваме в меню количка. Оттам сега ще видим какво сме си избрали. Ето ги продуктите. Сега си избираме. Да продължим. Тук си слагаме данните за доставка, имена, телефон, имейл. Избираме си до офис или до адрес на аккаунт. Случай аз избирам до офиса. Проверявам с поръчката и мога да платя онлайн чрез аккаунт Pay или наложен платеж, когато пратката дойде в офиса. Проверявам с още поръчката, един път поръчката и завършвам. Това е супер лесно така че няма нищо страшно. Ето готова нашата поръчка. Ето аз веднага получих имейл. И да, чао за сега.